Дами и господа, добре дошли, който още не е дошъл да идва, защото сме само до 19 часа и само днес, на поредното издание Винен тур около света. Любезните домакини, които не можаха да откажат нашето предизвикателство, за втора поредна година ни приеха, те ще кажат няколко думи за себе си. Здравейте! Много сме щастливи отново за втора поредна година да приемем винен тур около света, като една желана спа и кулинарна дестинация. Нашия хотел винаги посреща топло и с голямо желание всеки един ценител на гурме изживяванията, като вкусна храна и хубаво вино, така че радваме се да сте пак част от това изживяване и ние да сме част от него. Благодарим. Мишо, нещо? Радвам се, че са наши гости. И очакваме всички, които не са дошли, да заповядат. И успявате все пак да видите и нови вина, които все пак вие сте на работа денонощно и целогодишно, а така те са дошли при вас на крак. Да. Добре, благодаря ви. Продължаваме нашата обикалка. Така, сега ще се отправим на едно виртуално пътешествие само с чаша в ръка по целия винен свят. И сега ще си взема чашата, за да не бъде наголо нашето интервю. И тук започваме с нашите любими момичета. Те се скриха от рецепцията. Здравейте, момичета! Мога ли да вляза? Добре. Откъде да започна? Или откъдето искам? Добре. Като начало ще срещнем едни случайни клиенти. Едни случайни... Да. Здравейте, господине. Здравейте. Забавлявате ли се? Много. Кого да гледам? Тебе? Мене гледай. Втора камерка, добре. Как намирате едно такова виртуално пътешествие в света на виното в тази уникална обстановка край Черно море? Намирам го прекрасно и то, защото не е виртуално, е материално. Е материално, така че е прекрасно в прекрасна обстановка. Великолепно много. За коя поредна година идвате? За първа? Не знам. Искате ли да го има отново? Да. Даже ще го напиша за дядо Коледа в картичката, която ще му пратя и го чакам селенчетата. Дядо Коледа и сега казвам да има всяка Благодаря година. много. Ще се видиме до година пак. Непременно. А сега отиваме до други случайни наши посетители. Ето тук е една група от случайни посетители, които са дошли за първи път на това изложение. Как се чувствате? Прекрасно. И какво ви хареса? Всичко. Жадни сме. Ще повторим и следващия път. Благодаря много. Такива събития, защото имаме нужда от малко по-чести организации. Благодаря ви. Благодаря ви, че ви има. Продължаваме с други случайни, всъщност изложители. Случайни изложители. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Благодарим. Какво ви харесва в нашето събитие? Харесва ми най-много самата атмосфера, чудесните вина и най-вкусния шоколад. Благодаря. Наслука. Благодарим. Hello. Hello. How are you? Здравейте. Аз съм добре. Аз съм добре. Мерси. Okay. You like it, the place? You like the wine? Да, много интересно, вкусни вина. Не само от България и също от Франция. Okay, благодаря. Enjoy, please. Thank you. Merci. Здравейте, дами и господа! Искате ли да споделите вашето виртуално пътешествие днес в света на виното? Нашето виртуално пътешествие е изключително позитивно. Много сме щастливи да бъдем част от тази дегустация. Има много интересни вина, както на местни производители, така и на Италия, Франция. Общо взето, човек може да се докосне от всяка точка на света, както и вина, които са произведени у нас. Благодаря ви. Приятно преживяване. Мастера, които са изключително позитивни хора. Това е местна изба, която прави изключително добри вина с много високо качество и са много добри. Благодаря ви. Приятно преживяване до края на събитието. На здраве! Здравейте!
Здравейте! Някой би ли искал да сподели едно мнение за това събитие или за някой от вината? Случайни посетители! Здравейте! От кой град сте? От София. Специално за събитието. Да. И какво ви харесва? Ето този Sauvignon Blanc, черния етикет. Една млада изба, която много ни впечатли с винен проект, с Sauvignon Blanc на черен етикет, който е фантастичен и се прави в Сало Естейт. Там е. Благодаря ви и приятни забавления до края на събитието. Здравейте! Добре дошли! Желаете ли да споделите нещо? Много ми харесва. Какво ви хареса? Българско, чуждо? Виното. Франция? Всичкото. Добре, приятни забавления. Здравейте, уважаеми гости! Бихте ли споделили нещо за това събитие? Харесва ли ви? Не ви ли харесва? Много ни харесва. Чудесна инициатива и смятам, че трябва да продължи. Прекрасно представяне на различни вина, така че аплодираме и до следващия път. Добре, благодаря ви. Приятна вечер и на здраве. Продължаваме с други наши редовни гости. Те не са случайни. Те са идвали и друг път. И сега ще споделят нещо за нас. Какво ви харесва? Харесва ми цялата организация и нещата, които се предлагат. И организаторката особено. Благодаря. Аз не съм обаче, друг е. На здраве, да. Благодаря, приятна вечер. Здравейте, мили гости! Здравейте! Защо посещавате нашето събитие? Я да чуя аз сега. Защото във Варна публиката е страхотна и винаги искаме да им налеем една прекрасна бутилка вино. Заповядайте, това е Систър Срън, жестоко е, нали? Заповядайте да ви налеем. Това е ново иновативен момент за отваряне на бутилка вино. Дори и в битови, такива полеви условия, исках да кажа. Да, така е, защото винтовата капачка все повече и повече става разпространена. Тя е патентована. Най-странното е, че е измислена от Франция, а самите французи не искат да минат на нея, но полека и те минават. И тъй като няма шума при отваряне на корковата тапа, то тук се чува изтракването на тапата и страхотно забавление. Капачката остава и с наливате и сте щастливи. Благодаря ви. Приятни срещи с вашите потенциални нови клиенти и любители на вашето вино. Благодарим. Което е правено от госпожа Елена Българка в Австралия. Трябва да подчертаем това. Добре, благодаря. Добър ден! Много ми е приятно да се запознаем. Как се казвате? От Варна ли сте? Да, от Варна. Известен варненски любител на виното и на хубавата храна. Здравейте, много ми е приятно. Кажете две-три думи за виното и за... Виното е най-любимата напитка на всички хора по целия свят. Благодаря ви. Бъдете жив и здрав. За много поколения хората пият вино някъде от 6000 години, от България от 8000 години. Благодаря ви. Бъдете жив и здрав. Пак ще се видим. На здраве. Другото е мир и любов. Здравейте. Бихте ли споделили нещо за събитието, за виното? Благодаря ви за поредното хубаво събитие. Радваме се, че присъстваме на него. Благодаря ви. На здраве. На здраве. Приятна вечер. Благодаря ви. Здравейте, уважаеми гости, случайни гости. Откъде сте, извинете? От Ню Йорк. Do you speak Bulgarian? Разбира се. Няколко думи за българските вина, може би, защото за вас е това интересно. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Приятно изненадани сме от цялата организация на събитието. Чудесно. Всичко е организирано и селекцията на производители, представители, дистрибютори, много мили професионалисти. Много мили хора. Е на отлично ниво. Много наистина харесахме приятно. Харесахме Девина и харесахме Симеон. Всичко, което опитахме, беше на изключително ниво. Благодаря. Заповядайте до година пак. Няма само в Ню Йорк да пиете вино, и в България има вино. Благодаря ви. Здравейте!
Hello! Искате ли да споделите нещо за събитието или за виното, което ви е харесало? Значи аз съм страшно доволна от това събитие и много ми хареса едно вино, за съжаление. Не съм запомнила името му, защото е вино, което опитвам за първи път. Сорт, който за първи път пия в живота си го купих. И много съм доволна, че има такова голямо разнообразие от вина, които не са толкова много популярни в България, които са представени по един много добър начин, презентирани са по най-добрия възможен начин и ние като потребители сме много доволни, че имаме тази възможност. Благодаря ви. Приятни забавления. Да откриете още вина, които ви харесват. Добре, благодаря ви. Извинявайте, един въпрос към дамите. Вие като виноценител, любител и все пак човек свързан с виното по друга линия, търговска, как оценявате вината тук и събитията? С една дума ли? Не, може и с две. Изключително богатство. И сме късметли, че има такова събитие във Варна. Благодаря ви много. Очакваме ви отново. Благодаря. Освен да кажа на здраве и благодаря, че всички сме заедно и ви очаквам отново.